Добър ден на всички! Преди да направим каквото и да ще направим ето тези уговорки. Ако ще правите нещо или ще вземате решение, направете си собствено проучване. Не разчитайте на това, което виждате и чувате тук, тъй като то може да не се отнася до вашия случай или да не ви е от полза. Какво ще използваме сега? Ще използваме ето този осцилоскоп и ето този измерител, за да направим няколко прости измервания. Какви са функциите на осцилоскопа? Ето тук са дадени. Няма да ги разисквам, тъй като целта не е запознаване с осцилоскопа, а само неговото приложение. Обръща вниманието на тези два параметъра. 10 мВ на деление, което не е достатъчно, и 10 микросекунди, които също не са достатъчни. Честотна лента била до 200 кГц. Да приемем, че е така. Така или иначе, с този осцилоскоп ще се правят демонстрациите. И ето с този измерител на полета. Едната граница е 40 волта на метър, другата граница е 4 милигауса и третата граница е 5 миливата на квадратен метър. Дали са достатъчни или не, дали са важни или не, това тук не го обсъждаме изобщо. Само ще покажа как ще виждате, че от време на време нещо се случва. Какво е това, което се случва? Не знам дали е от ръката ми, дали някакво излъчване. И уреда започва да показва. Не знам дали е калибриран или не. Значи ще разгледаме ето този AC адаптер, модел номер NFK023. 230-240 волта, 50 Hz, 0,23 ампера. Вторичната 12 волта, 5 волт ампера. Не съм го отварял. Не знам дали е аналогов или цифров. И ето тази лампа. Ето това е лампата. DDI0503 бюджет, 18 светодиода, лазерен продукт от клас 1. Разстояние 0,2 метра. Ето е лампата. Има си ключе за включване и изключване. Как да я покажа? Да покажа и табелата отново. Ето е лампата. И така, сега какво ще направим? Лампата я слагаме ето тук, така че да се виждам. След това, тук малко ще отдалеча. Убеждаваме се, че тук имаме 220 волта. Ето. ...232 волта. И така. Сега какво ще направим? Първо ще вземем ето този уред. Ще го доближиме до разклонителя. И се вижда, че при 10 на сантиметра вече имаме опасно поле. Поне според уреда. Ето дори и кабела. Изглежда има значение къде точно е сензора. Може би сензора е ето тук. И така, на 10 на сантиметра уреда дава червена светлина или жълта. Така, сега да видим какво ще ни покаже този осцилоскоп. Той е сложен на 10 мВ и
Явно тук може би има някакъв кабел отдолу, защото виждате, че когато го доближа до определено място, само че къде е кабела нямам понятие, най-вероятно ето е тук. Тоест нищо чудно да може да се използва за откриване и на кабели на инсталация. Така, доближаваме ето тук. Както виждате, няма никой. Така, тази бобинка е 10 милихенри. Ще я махна. Без нея, какво се вижда? Виждат се 50 Хц с разни смущения. Ето ги 50 Хц. Само че от време на време нещо се включва, изглежда. Може би някой от съседите. Това е фазата. Това е нулата. Това е фазата. Това е нулата. Това е защитната земя. И излизат някакви импулси. Така или иначе, освен 50 Хц, нищо друго не се вижда. Можем да опитаме ето с тази бобинка от 1 милихенри. Имам две бобини, една 1 милихенри и една 10 милихенри. Виждаме, че също нямаме някакво излъчване, което се показва с тази бобина от 1 милихенри. Сега слагам бобината от 10 милихенри. Сега при нея явно се получава малко по-силен сигнал, но така или иначе нищо друго. И така, взимаме ето този адаптер, слагаме ето това тук. Така, и включваме адаптера. Така, предполагам, че се вижда вече. Много жици. И така включваме адаптера. Тук близо до адаптера се наблюдава известно повишение на излъчването. Така да видим в корпуса на самия адаптер. Ясно се вижда, че в корпуса на самия адаптер, че корпуса на адаптера излъчва доста смущение. Кабела също. Ето тук. Даже тази табелка, която си мислех, че е метална, е екранираща. А тук кабела вече няма. Интересно къде изчезват. Тоест всичките излъчвания са от корпуса на адаптера и малка част от кабела. Също така малка част от лампата. Ето тук лампата изваждам. Има някакви смущения, но те не са големи. И така. Да видим какво ще каже уреда. Сега уреда показва, че полето първо се мени по неизвестни за мен причини, което ето при това имаме аларма както по напрегнатост на полето, така и електрическото поле, така и по напрегнатост на магнитното поле. И при това доста
разстояние имаме. Сега дали това е опасно или не е опасно, не знам. А може би да видим адаптера. Така, явно че от лампата с адаптера. Сега ще да видим, ето сега. Очевидно е, че има някакво значение и включването на лампата. Отдалечих адаптера, оставих лампата и алармата изчезна. Да. Очевидно е, че този адаптер не трябва да бъде близо до работното място. Ето. Това са вече към 40 см. Изглежда има значение и ориентацията в пространството. Според мен за нещо, което може да се използва и на работното място, смущенията са значителни, щом има алърт. А от 20 на сантиметра става и avoid. Сега дали това е достатъчно или не, и дали е опасно или не, не знам. Но както виждате и тук има доста смущения, които са ограничени до корпуса на този адаптер. Следователно корпусът трябва да бъде екраниран. А той очевидно не е. Ами, ето това исках да ви покажа. Ако ви е било полезно, абонирайте се за канала. Благодаря.